След като вече имате проект, можете да започнете работата по него веднага, чрез създаването и възлагането на дейности. Аналогично на екрана с проекти, от този екран можете лесно да разгледате детайлите на всяка дейност, без изобщо да затваряте списъка с дейности. Разглеждате и редактирате информацията за дейността, участниците, описанието, съобщенията и поддейностите по нея. От екрана с детайли на дейността пък можете бързо да създадете нова дейност, да редактирате настоящата, да я принтирате, да добавите поддейност. Разменяте съобщения с колегите си по всяка дейност, като тяхната история се пази. Край на имейл хауса и загубата на служебна информация във вътрешнофирмената комуникация. Team Aspects успешно играе ролята на вашата фирмена памет. В същото време винаги можете да експортирате архив на определена информация и да я ползвате извън програмата.